приятели, здравейте на всички, които гледате това поредно мое видео от серията MLM тренинги. Казвам се Красимир Галбачев и за мен е изключително удоволствие да бъдем отново заедно. Искам днес да споделя с вас една тема, която е ловци срещу фермери в мрежовия маркетинг. Ще ви кажа какво имам в предвид и ще ви дам, разбира се, няколко примера, за да успея да обясня наистина максимално точно и подробно какво имам в предвид с това. Кои са ловците в мрежовия маркетинг и какво е това човек да бъде фермер в мрежовия маркетинг. Ловците в мрежовия маркетинг са партньори, които гледат на своите кандидати като на жертва. Те стоят едва ли не с пушката и чакат просто да дойде поредния кандидат, който туф, да го гръмнат, образно казано, и да го спонсорират и той да им стане партньор. Само че оттам нататък те го оставят на произвола на съдбата и не работят с него. Тоест, стоиме на мушка, чакаме да дойде поредния кандидат, стреляме всички кандидати, които минат като на поточна линия през нас, гледаме да ги спонсорираме, в което няма лошо, целта ни е да спонсорираме, но те гледат на своите кандидати като на жертва. За тях процеса на спонсориране започва и свършва самия процес на работа с новия партньор, а това не е така. Защото когато спонсорираш един човек, трябва да му обърнеш внимание. Фермерите са друг тип партньори. Те гледат на своите нови партньори като на реколта, която да отгледат. Като семена, които са посяли в определена почва, обучения, семинари, събития, поливат ги, помагат им да израснат, помагат им да бъдат запазени от най-различни бури, които ще имат в своята кариера, в своя път. Откази, отказали се партньори, най-различните там перипетии и премеждия, които ще имат техните нови партньори. Те гледат на тях като едно семенце, което пониква и започва да расте, започва да пуска корени в почвата. И колкото по-дълбоки корени пусне и по-здраво се е вкоренило в почвата на мрежовия маркетинг, толкова по-трудно, каквато и да било буря, там ще успее да го мръдне и да го бутне и то да излети и да увяхне, така да се каже. Така че фермерите в мрежовия маркетинг са хората, които гледат на своите нови партньори като семена, на които да помогнат да израснат нагоре и да берат техните плодове на успеха. Затова те инвестират в почвата, най-общо казано обучение и атмосферата от екипа да е готина, позитивна, обучения, които да бъдат именно да дават тази храна на това семенце да поникне. Най-различни видове събития, онлайн и офлайн, и брифинги, семинари, тимбилдинги, всякакъв такъв тип неща. Това е фокуса. Да помогнем на тези хора да израснат. И ще ви дам пример. В една градина, ако видите едно стръкче ягоди, един корен ягоди, на него има примерно няколко ягодки. Ние какво правиме? Береме тези, които са озрели, нали така? Ма тези, които са зелени, ние не ги късаме да ги хвърлим. Да си казваме, тази ягода нищо не става. Не, ние ще изчакаме тя да озрее. Една почва имат, едно слънце ги пече, една вода ги полива. Но всеки един става готов и озрява в мрежовия маркетинг тогава, когато трябва. Естествено, има и такива хора, които никога не озряват. Няма никакъв проблем с това нещо. Така че, по-добрият вариант в мрежовия маркетинг, ако искате да се развивате, е да имате мисленето на фермери. Нещо, което вие отглеждате. Нещо, което вие ще работите в дългосрочен план с вашите партньори, а не стоиме на мушка, чакаме да мине партньора, туф, спонсорираме го и му казваме, аре, оправи се, гледай си работата, прави каквото искаш. Това не работи. Така че отглеждайте вашите партньори, посявайте семената на успех в тяхното съзнание, обучавайте ги, тренирайте ги, бъдете с тях ръка за ръка по техния път на развитие, минавайте заедно през препятствията, ситуациите и премеждията, които те ще имат. Това е много, много важно в нашата индустрия. Ще ви дам друг пример за финал. Ако един фермер, знаете, ако отглежда домати, това е сезонна култура. Тоест ние трябва всяка година да засяваме домати, да ги отглеждаме и да берем плодовете после, когато почнат да дават вече доматите, да ги береме като плодове. Засяваме ги, грижиме се за почвата, поливаме ги и един ден ги береме. Но това е сезонна култура, т.е. ние трябва всяка година да го правим това нещо. Друг тип култура са, примерно, овощните дървета. Когато засеете една праскова, тя не ви дава плодове веднага. Мисля, че на втората година даваше плодове прасковата. Втората година! На втората година! Обаче ви дава оттам всяка следваща година.
без вие да я сеете наново и всичките тия неща, както са примерно при доматите и при сезонните култури. Едно овощно дърво го посяваш и чакаш и имаш търпението. Затова имайте търпението с вашите партньори. Всеки озрява по различен начин. Някои са по-възприемчиви и хващат бизнеса веднага, стартират на момента, готови са за това нещо. Има други, на които им трябва време да изградят качества, умения, знания, да натрупат опит, увереност. На мене ми трябваха години наред да преборя страховете си и да изградя тази увереност в бизнеса. Години наред ми трябваха. Но ето, че нещата се случиха. Така че имайте търпението с вашите партньори. Не бъдете ловци в мрежовия маркетинг, бъдете фермери, отглеждайте вашите партньори и им помагайте да постигат техният успех. Благодаря ви и до следващия път. Чао!